Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Делта на 16 април. Аз съм Диана Димитрова. 135 години след приемането й от Учредителното събрание, Търновската конституция продължава да излъчва притегателна сила и да буди преклонение в следващите поколения, заяви председателя на парламента Михаил Миков в приветствието си при откриването на днешното тържествено заседание на законодателния орган. То започна в присъствието на държавния глава Росен Плевнелиев и вице-президента Маргарита Попова, премиера Пламен Орешарски и министрите Патриарх Неофит, дипломати, бивши председатели на парламента. Гостите, влизащи в залата, бяха посрещнати от тържествена духова музика. С удалечаване на времето от приемането на Търновската конституция, историческия, научния, народния интерес и поуките от нея растат, посочи Миков. Идеите в нея не остаряват. Това е първата конституция на възродилата се нова българска държава, възкръснала от 5-вековното османско робство. Тя не е подарена, тя е изстрадана и извоювана в борбите на народа. Корените й тръгват от килията на Хилендарския манастир, преминават през легиите на Раковски, през Възраждането, през Априлското въстание, през четите на революционерите, изтъкна парламентарния шеф, който през последната седмица изнесе дозина доклади във връзка с честването. Пациенти, лекари и НПО-та уличиха Националната здравноосигурителна каса в нов абсурд. Оказва се, че касата отказва интервенции на болни от Паркинсон у нас, но плаща в пъти по-скъпо за същите процедури в чужбина. На пресконференция в БТА бе посочено, че у нас в столичната болница Свети Иван Рилски от една година насам се извършва операция за поставяне на имплант на болните от Паркинсон, като методът се нарича дълбока мозъчна стимулация. Всички засегнати страни искат от касата да заплаща импланта, който струва 20 000 евро. От Националната здравноосигурителна каса обаче отказват поради липсата на пари. Въпреки това, изпращат пациентите в чужбина, където заплащат за диагностиката, импланта и операцията, а по този начин цената става в пъти по-висока. Оказа се, че Националната здравноосигурителна каса е готова да заплати 83 000 евро за процедура в чужбина, която в нас ще струва само 20 000 евро. Самата операция в България струва малко над 3000 лева и се покрива от клинична пътека, докато в други държави цената се разплаща от касата и може да се достигне до 10 пъти по-висока стойност. Нелогична е причината касата да отказва тази оперативна интервенция у нас. Преди мотивът да е финансов, от Националната здравноосигурителна каса са отказвали поради това, че нямало достатъчно доказателства за ресоциализиращ ефект. Над 800 милиона лева няма да влязат в България заради некадърното управление на това правителство, заяви в кулоарите на Народното събрание лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов след тържественото парламентарно заседание по случай 135 години на Търновската конституция. Той събра на спешна среща кметове на партията, за да обсъдят проблемите с програмата за развитие на селските райони. Управляващите брутално налагат корекции в момента върху общините, които искат да накажат, обясни Борисов. Над 110 милиона лева били финансовите корекции по проекти на общини на ГЕРБ и АБВ. Много български общини ще фалират, притеснен е лидера на опозицията. Корекцията на община Костинброд, например, е около 24 милиона лева. Тези корекции за общините са предизборен ход. Това по същество е геноцид срещу хората, убеден е Борисов. Той скастри и политическия опонент с думите БСП е партия, закърмена с компромати, и припомни атентата в църквата Света Неделя в София, заявявайки, че това са хора, които на бялото казват черно. По повод скандала с Орлин Алексиев, Борисов каза, че разработката Кокаинови крале е от 2008 година, когато премиер е Сергей Станишев. Цветлин Йовчев пък е оглавявал ДАНС и 4 години не ми е докладвал нито веднъж по тази тема, заяви бившия премиер. Ето и регионалните новини. 80% от ползвалите социален асистент и домашен прислужник по проекта Звено за услуги в домашна среда са доволни от това, а 85% желаят тази услуга да продължи и след приключването на проекта. Това стана ясно днес на заключителна конференция
с участието на заместник-кметовете Страхил Карапчански и Иван Григоров. Директорът на дирекцията Култура и образование Ирена Петрова, която е ръководител на проекта, и Мариела Личева, директор дирекция здравни и социални дейности в общината, посочиха някои подробности. Въпросният проект е спечелен и изпълнен с бюджет от 226 083 лева, от които 192 171 лева са европейско финансиране. Продължителността му е 12 месеца, като началото на представянето на услугата е било на 1 май 2013, когато са били разкрити цели 40 работни места, 10 за лични асистенти и 30 за домашни помощници в населените места на Русенска област. Общината е поела ангажимент да продължи да осигурява този род социални услуги в продължение на още една година, като финансирането след края на проекта в края на този месец ще бъде от общинският бюджет. С много добро темпо върви обновяването на детските площадки в града, съобщи русенския кмет Пламен Стоилов. Общо 40 места за игра трябва да бъдат ремонтирани в близките месеци и да се снабдят с безопасни съоръжения, съобразени и с възрастта на подрастващите. Повече от 10 детски площадки в различни квартали на града вече са готови. Кметът благодари и за активността на гражданите, които сигнализираха за евентуалните пропуски. В тази връзка бе даден пример за необезопасена и недовършена площадка, пусната в експлоатация, за която е получен сигнал и са взети своевременно мерки. Имам уверението, че в кратки срокове ще бъде завършена и детската площадка на площад Батенберг, сподели Стоилов по повод обекта, чието строителство започна през лятото на миналата година. Той добави, че завършва проектирането на две нови спортни площадки в квартал Чародейка в близост до блок 305 и в квартал Здравец Север и предстои възлагане на строителните работи. Надявам се в рамките на около месец да започне самото изпълнение, заяви Стоилов. Изложба, посветена на 135 годишнината на Търновската конституция и на Деня на юриста и съдебния служител, беше открита днес в фоайето на Съдебната палата в Русе. Церемонията по откриването водеше окръжния прокурор Огнян Басарболиев, а приветствия към присъстващите юристи отправиха председателя на окръжния съд съдия Даринка Алексиева и студентката от специалност право на юридическия факултет към Русенския университет Биляна Кирова. В своето слово Огнян Басарболиев изтъкна, че историческото събитие се отбелязва толкова тържествено за пръв път от 25 години насам. Председателят на Русенската адвокатска колегия Николинка Мянкова връчи паметни плакети на специалните гости Поли Липованска, внучка на Костаки Маринкович, депутат в учредителното събрание, и на Людмила Теодосиева, дъщеря на последния русенски държавен адвокат. След церемонията присъстващите имаха възможност да разгледат изложбата, подредена със съдействието на Държавната агенция Архиви и на русенския историк и дългогодишен журналист Иво Жейнов. В експозицията са включени снимки на първите ни законотворци, факсимилета на документи и оригинали на конституциите на България от Търновската до сега действащата. Студенти и преподаватели от Русенския университет разработват нов вид велосипед, който се задвижва както механично с педали, така и с помощта на акумулаторни батерии. Електровелосипеда може да се управлява от бордови компютър, а в момента се работи върху създаването на соларни панели. Разработката се базира на практиките в европейските държави. И по-специално Дания и Холандия, където 10% от населението се придвижва с велосипеди и електровелосипеди, разказва преподавателят в транспортния факултет Иван Евтимов. Русенският образец е тестван по различни маршрути в града, за да се види каква енергия се изразходва и колко километра може да се изминат с едно зареждане на батерията. Ако човек реши да повърти сам педалите по баир и помогне на велосипеда, може да измине от 50 до 80 км, а иначе средният пробег е около 35 км. Максималната скорост е 32 км в час при идеални условия, но в града тя е между 15 и 17 км в час. С помощта на бордовия компютър, инсталиран на електровелосипеда, скоростта може да бъде зададена предварително и да се поддържа като постоянна величина. Компютърът съхранява различни данни, които позволяват да се следи капацитетът на батерията, изминатото разстояние и други. $12 385 евро били задържани на Дунав мост от митнически и гранични служители, съобщиха от агенция Митници. По сигнал на гранична полиция, митничарите спрели за проверка лек автомобил с немска регистрация, в който пътували български гражданин, съпругата му и двете им деца.
Те обявили пред митническите власти, че пренасят 2525 евро, но при последващата проверка се оказало, че в колата има още 9860 евро. Парите били скрити зад радиото и опаковани в найлонов плик. Тъй като при некоректно деклариране на пренасени пари на отнемане подлежи и вписаната в декларацията неистинска сума, всичките 12 385 евро са задържани от митническите служители и на нарушителя е съставен акт за нарушение на валутния закон. При преминаване през границата гражданите имат право да пренасят без да декларират писмено суми до 10 000 евро. Остава обаче задължението да обявят всички налични средства пред митническите власти, припомнят от агенция Митници. Това бяха новините на телевизия Делта за днешния 16 април. От мен довиждане и приятна вечер с програмата ни. Дунав 8806 ще спори с Левски за шампионската титла в Националната баскетболна лига при жените. След двете победи в Русе и загуба в Хасково, отборът надделя над съперника си в полуфиналната серия от плейофите с 64-60 в неговата зала Дружба в матч номер 4. Зорница Костова отбеляза първия кош в срещата с точна стрелба отблизо за 2-0 за гостите. Началните минути обаче бяха равностойни, като едва в края на първата част Дунавки успяха да поведат с 5 точки за 17-12. През първата половина на втората четвърт авансът на сините феи варираше между 3 и 7 точки, но домакините успяха да изравнят, а дори и да поведат на няколко пъти. На почивката резултатът бе 35-34 за отбора от Южния град, но Дунавки успяха да си възвърнат предимството. Селекционерът на Иран Карлош Кейрош се видя в чудо, след като само 11 футболисти се явиха в Йоханесбург за първия лагер на отбора преди световните финали в Бразилия. Португалският специалист повика 28 играчи в Африка, като програмата на иранците включва 4 контролни срещи, които трябва да бъдат изиграни до 7 май. Положението на Кейрош е още по-тежко, тъй като сред отзовалите се на повиквателната няма нито един вратар. Причината за недостига на национали е участието на 2 ирански клуба в Шампионската лига на Азия, поради което въпросните тимове не са пуснали повиканите от бившия наставник на Реал Мадрид играчи.